Сняг, студ, пусто поле, бесилка, черна бесилка, най-черната бесилка, която майка България знае. Затворете очи и чуйте. Майка България плаче. Любима майчице, родина обичана, плачи. За него, достойният ти син, който стана безсмъртен. За него, Левски. Човекът с много имена, но с едничка принципност. За Левски, който преобърна времето и го направи свое. И пак е 19 февруари. С цветя в ръцете, чинно коленичим. Изплакала очите си, България все още чака своя син обичан. Усетила как тежките му стъпки отекват през едно превратно време. Тя вижда Левски да върви по пътя и българи да падат на колене. За прошка молим, дълго и горещо, с ръце високо вдигнати към Бога. Нали за нас душата го болеше, издъхвайки въздъхнал бе, народе! И днес върви, земята гневно тръпне, потресена от дребните ни страсти. Обичаме героите си мъртви, живеем тихо, кротки, безучастни. Но идва Левски, идва да ни пита за болната ни съвест, за куража, за кривиците в мислите ни скрити, за раните от алчната ни жажда. При нас се връща, влиза в сърцата, да търси в тях възкръсналата вяра, върху която няма отпечатък с дата 19 февруари. А чуждите и нашите врагове оплитат пак в хомота си народа и алчността им, Боже опази, се храни с кръв и плът и с нашата гордост. Ти нямаш си семейство, нито гроб. Дали са живи твоите апостоли? И днес си брат на всеки страдащ роб. Разбрал, че свобода не се изпросва. Ти си навсякъде със своя лъвски скок. Прескачаш през Балкана, през епохите, а казват, че на ръст не си висок. Но по-висок си от бесилото край София. Ти носиш кръст, кама и револвер, но сум срази вековната тъмница. Как що муцив животът стана чер, да го огреят твоите зеници. И клетвата пред кръст, пищов, кама, да преуми позора и съмнението, че можем сред дълбоката тъма да си постигнем сами освобождението. И уния четири въпросителни, четири черни бесила, на тях ли гузната ни съвест все още виси? Какво е питал с този вик раздърпан? В шест букви с питанки накрая. И плачът пелин ли жъне с четирите си сърпа, които карат всеки да изтръпне? Подир, народе! И мълчат, мълчат. Какъв народ и кой народ проклето въже от Къкрина до София виси, а тръгнал бе за него той да мре. За същия, един от 20 воден, един измежду цял народ свещен, от четири страшни питанки прободен, и днес кърви духът ми цял. Народе, ни глас, ни образ, питанките в мен. Две следи в снега, две човешки следи, все към Къкрина,
право нататък и над тях две лукави и жълти звезди, позлатени очи на предател. Две следи, там снегът и до днеска кърви. Ах, навярно човекът е куцал, знаел той, имал сумът и път да върви. От въжето до моите внуци, две следи в снега, две човешки следи, от въжето до моите внуци. Така ли беше? Забрай. Две следи в снега, в най-чистия сняг, от въжето до всички години. Научи ме, пресвети апостоле, как последите ти пресни да мина. По-малко себе си, повече народа да съхраним, да не бъдем безчувствени пред очите разплакани, да си кажем кривиците и напред да вървим. Трябваш ни, дяконе. Твоята мярка ни трябва, твоят апостолски жест, за да няма в душите предателски дракони и като теб да можем да мрем. За едната чест трябваш ни, дяконе. Да се доближаваме все повече до твоя живот, а то означава до България, майка ни, за да озряваме като хора, като народ. Трябваш ни, дяконе! Свободен е народът и от душата слави. Защо му трябваш още? Защо не те забрави? Защо съзрели гарван? Си мисли за бесило. Защо си му икона? Защо си му светило? Защо ти пали свещи? Плете за теб венец. Наричате Месия, надежда и светец. И тайничко поглежда към небосвода стар. Дали по пътя млечен не слиза въглищар? След толкова години все същата съдба, мизерия, залагана с комаче свобода. Животът озверява, отечеството гине. През още колко мъки ще трябва да премине. Народът, той не иска република менте. От новото се плаши, но старото не ще. Не ще да е прислужник световния вертеп. Не вярва вече в никой, очаква само теб. Зато и се взира още в небосвода стар. Дали по пътя млечен не слиза въглищар. Той два ще поменува, а благославя триш. Апостоле, къде си? Дано се преродиш! И пак е зима, ден е мразовит. Дали защото днес си бил убит? Без нея е вятърът, една човешка драма. Апостоле, не си забравен! Цветята върху камък ще умрат. Ликът ти върху барелефа гледа нямо и облаците в този ден ще спрат. Поклон, апостоле! Слово по повод годишнината от гибелта на апостола на свободата Васил Левски ще поднесе кмета на община Враца господин Калин Каменов. Ваше високо правосвещенство, врачански митрополит Григорий, уважаема госпожо Николова, областна управител на област Враца, госпожо Стоянова, председател на общинския съвет, скъпи общински съветници, уважаеми господин кмет на Варненския район Младост, скъпи съграждани и гости, скъпи деца, апостолът не е забравен. Но дали ще се прероди, зависи от собствените ни задружни усилия. Защото днес, освен да споделяме ликът на Васил Левски,
да споделяме негови цитати в социалните мрежи, е нужно и да се замислим в каква степен и доколко сме чисти пред съвестта си, дали наистина спазваме онова, което той ни заръча, отивайки си от този свят, и отивайки във вечността, да бъдем единни, да бъдем откровени към себе си, да си казваме кривиците в очите, да се хванем за ръце и да работим на едно, за Отечеството. Да бъдем коректив към себе си, да бъдем честни, да си помагаме, да пазим родината си. Ако се замислим дали го правим, то тогава всеки един от нас може да отговори на въпроса, доколко всички ние заедно сме достойни да отбелязваме и да пазим паметта на апостола. Аз вярвам, че можем. И можем много повече от това да се сещаме за Левски на 19 февруари и на 18 юли. Да го правим всеки ден. Да пазим земята, в която лежат костите на апостола. Да я пазим всеки ден. Да я съхраняваме. Защото днес не е нужно да се жертваме, а да жертваме малко от собственото си време, за да бъдем активни и да пазим родината, за която Левски даде живота си. Скъпи съграждани, нека бъдем единни и да не позволяваме разединението да петни паметта на апостола. Знам, че можем много повече от това да се критикуваме, да се намираме кусури и да си показваме грешките. Аз вярвам, че имаме силите и да ги поправяме. Да бъдем много по-добри и много по-дейни заедно. Тази толкова хубава българска и същевременно с това трудно за разбиране дума, която смятам, че може да превърнем в действие. Затова на днешния ден ви призовавам да бъдем много повече дейни, отколкото активни с думи. Защото именно апостола ни призова, че трябват повече действия и по-малко думи. Да бъде светла паметта на апостола и на всички български герои, дали живота си за свободата на родината. Знак на преклонение пред апостола на българската свобода Васил Левски венци и цветя поднасят. Калин Каменов, кмет на община Враца. Андрей Новаков, депутат в Европейския парламент. Петя Аврамова, министър на регионалното развитие и благоустройство. Красин Кръстев и Станислав Попов, народни представители от политическа партия ГЕРБ. Красимир Богданов, народен представител от ВМРО. Николай Иванов и Анастас Попдимитров, народни представители от БСП за България. Малина Николова, областен управител на област Враца. Общински съвет Враца. Врачански митрополит Григорий. Владислава Лакова, заместник-председател на Общински съвет Враца и Демократична България Враца.
групата общински съветници от ВМРО. Групата общински съветници от СДС. Политическа партия ГЕРБ Враца. Председателят на областния съвет на БСП Ивайло Юлов. Регионален исторически музей Враца. Регионална библиотека Христо Ботев Враца. Христо Христов, кмет на район Младост Варна. Народно читалище Развитие Враца. Иновативно основно училище Васил Левски Враца. Младежки център Враца. Профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов Враца. Средно училище Васил Кънчов Враца. Професионална гимназия Димитраки Хаджитоши Враца. Начално училище Свети Софроник Врачански. Детска градина Слънце. Граждани и гости.